Днес е Гергьов ден, празник на българската армия. Навършват се 99 години от първия военен парад. Българската армия отбелязва Деня на храбростта с военен парад в София. Тази година организаторите обещават той да бъде по-различен. В тържественото събитие участие ще вземат над 1000 военнослужащи от въоръжените сили, 48 верижни и колесни бойни машини на сухопътните войски и зенитно-ракетните формирования на военно-въздушните сили и 10 вертолета и самолета от състава на военната ни авиация. За разлика от предни години, през тази началото на парада няма да бъде дадено с военно-въздушната техника. Тази година Ми-17 няма да прелети с националния флаг, така че парада ще започне с блоковете, които ще преминат в тържествен марш. След тях ще премине авиационната техника и накрая техниката на сухопътни войски и на зенитно-ракетни войски. Техниката ще бъдат вертолети Кугър и Ми-24 от авиобаза Крумово, транспортен самолет Спартан от 16-та транспортна група Враждебна, пилотоси от военно-въздушната учебна база в Долна Митрополия и МиГ-29 от граф Игнатиев. Ако времето позволява, военно-въздушната техника ще премине на център в София малко след 10 часа и 30 минути. А за всички, които ще дойдат на площад Батенберг да наблюдават военния парад, ще има и изненада. Ще участва ретротехника, предоставена от колекционери от цялата страна, която е била на въоръжение по време на Втората световна война. До момента генерал Иван Лалов е участвал няколко пъти във военния парад, но тази година той за първи път ще бъде негов командващ. Не бих казал, че имам известно напрежение, но така или иначе отговорността е голяма и пред публиката, която се събира на площада, и тази, която ще гледа пред телевизорите, ние сме длъжни да се представим както трябва. Така че чувството е това, някакво чувство на отговорност изпитвам много сериозно по отношение на представянето на парада като цяло, не на самия себе си. Над 1000 военнослужащи ще вземат участие тази година във военния парад. Те ще бъдат дислоцирани в 10 блока представители на различните военни формирования в българската армия. А за някои от участниците вълнението е голямо, защото те ще участват за първи път в подобно събитие. За първи път участвам и с гордост мога да кажа, че целият ни блок е по желание участва, както и аз. Аз съм в Българската армия от 90-та година. Това беше годината, в която ми беше дадена възможност да участвам. Чувството е невероятно. Аз съм изключително удовлетворена и горда. Но и леко притеснена, може би? Притеснена от престането, разбира се. Това е гледани цялата страна. 6 май е ден, в който, както даваме почет на нашите войни, така и представяме облика на армията пред съотечественици ни. За това. Най-младият участник, един от най-младите участници в парада за първи път, какво е усещането? Усещането изпитвам огромно чувство на гордост и съм благодарен на отдадената ми възможност да бъда част от тази почти 100 годишна история на парада. И защо реши да се удариш на армията? Защото най-вече ми харесват ценностите, които предлага армията, и сигурността в по-нататъчния живот, която също предоставя. За мен не е по-различно от едно полево занятие. Мобилизация, съсредоточване и изпълнение на поставените задачи. В парада на 6 май ще вземе участие и техника, която е на въоръжение в българската армия. Сред тях са зенитни установки, БТР-и, транспортьори, както и прословутия танк Т-72. Това е машина много добра и все още си е актуална и модерна, тъй като се използва и в съвременни военни действия навсякъде по света. Така че не можем да се оплачем от нея. Добре сме въоръжени. Трябва, от нас се иска само да я поддържаме и да се грижим за нея. Какво е по-специфичното за нея, ако можем така да кажем, да ли разкажете за нея? Машината е доста мощна, бърза е, добре е въоръжена, с мощно въоръжение, 125 мм гладкостволно оръдие. Има много добри параметри, добри показатели. И ако ние се поддържаме и се грижим за нея и се отделят достатъчно финансови средства, можем да спокойно да твърдим, че сме на съвременно ниво
Сред техниката, която ще бъде показана по време на парада, ще бъдат и зенитно-ракетните комплекси С-125 Нева, С-200 Вега и С-300. Лек автомобил с повишена проходимост, брониран Мерцедес, бронираните машини Хамър, Командо Селект и Гардиан, бронетранспортьор, 152 мм уръдие гаубице, реактивната система за залпов огън БМ-21 град, 122 мм самоходна милхвърхачка Тунджа, както и 122 мм самоходна гаубица Гвоздика.